Предстои ви да се срещнете с една половинвековна история на индустрията с мебели в Италия. Проектът е в центъра на стратегията на Европлак – философия, базирана на непрекъснатото търсене и проучване на нови възможности и нови материали, което да гарантира на продукта максимално качество и функционалност. Да се осигури максимално добро качество означава да се разработи един отличен производствен цикъл, където водещо значение имат добрите инженери и високо квалифицираните работници. Отделните операции са базирани на един деликатен процес на подготовка на суровините, който предвижда рязане и допълнителна обработка на плоскостите, което от своя страна осигурява максимална достъпност и сигурност на всеки един материал в по-нататъшната производствена линия. Фазите на подготовка се извършват по изцяло автоматизирани и оборудвани производствени линии, където материалите още от самото начало се обработват и кантират, спазвайки се специфични изисквания. Обработващите процеси по отношение на крайното сглобяване се извършват по изцяло автоматизирани линии, където всеки един отделен елемент, предвиден за монтирането на пантичките, както и на всички останали метални компоненти, са локализирани според крайното им местоположение. Организирането на суровините се осъществява във временен склад, където различните материали се подготвят да бъдат обработени според спецификата на по-нататъшните изисквания. Богатия опит на специалистите оказва решаващо влияние върху производствените процеси, особено върху правилното разположение на елементите, изграждащи долните и горни шкафове, както и колоните, предвидени за вграждане на хладилник, които продължават последващите етапи на производствените линии, за да достигнат крайния етап на оформянето им като отделни модули. В производството на една кухня, изработването на плота изисква особено внимание. Имайки се предвид високите технологии и качеството на материалите, разрезът и допълнителните обработки се осъществяват благодарение на ефективна комбинация от автоматизирани процеси и перфектни довършителни работи, извършващи се на ръка. Вграждането на електродомакинските уреди става в крайната фаза и позволява оформянето и опаковането на отделните модули по начин, по който се гарантира максимална сигурност на доставка до крайния клиент. Големият опит, придобит в производствения процес и разработването на проекти за създаване на висококачествени продукти в областта на вътрешния дизайн, позволява на Европлак да се наложи и като производител на детско обзавеждане. Богатата фантазия по отношение на линиите на тези продукти и спецификите на пазара гарантират тяхната непрекъсната пластичност и обновяване, съчетани с максимално удобство. Доставката в точно време се осигурява от специална автоматизирана линия, извършваща опаковъчните процеси, гарантиращи максимална защита на всеки отделен елемент, който се подготвя за последващ транспорт. Във всяка фаза на проектиране или обработване на даден продукт, нищо не остава случайно. Огромното внимание, което се обръща към процесите на допълнително обработване, загрижеността за всеки един отделен детайл, позволиха на марката Европлак да се наложи на пазара като висококачествен продукт.
Изучаването на най-новите форми и материали предпоставя разработването на модерни и престижни проекти, които просъществуват дълго във времето. Хромираните и новите облицовъчни материали предлагат винаги отлични комбинации, в състояние да се интегрират перфектно към изискванията на един динамичен и непрекъснато развиващ се пазар. От векове кухнята е център на дома. Европлаг има удоволствието да пресъздаде тази традиция, показвайки и осигурявайки максимална практичност, съчетана с използването на най-добрите материали. Една конструктивна концепция, която поставя в центъра на всички проекти отлична функционалност и сигурност. Пример за това е използването на корпуси от масивна дървесина, които не позволяват деформации и осигуряват максимална стабилност във времето. В динамичния пазар на детското обзавеждане Европлаг играе ролята на протагонист, благодарение на естетично издържаните проекти и правилно подбраните комбинации и съчетания на хромираните елементи. Модели – весели, модерни и функционални, създадени да пораснат заедно с децата и да бъдат част от техния свят. Европлаг е една от първите фабрики, успели да получат сертификат за качество, така наречения ISO 9001. През 2000-та година Европлаг пое едно нелеко задължение по отношение на опазването на околната среда. Сред конструктивните елементи бяха включени така наречените екологични плоскости, създадени от отпадъчни дървесни материали, които благодарение на специалните обработки осигуряват минимално влияние върху околната среда. Казано с няколко думи, конструиране, без дори да бъде засегнато и унищожено нито едно дърво. Отношението към клиента е от изключително значение. Европлаг е в непрекъснат диалог с клиента, с цел да бъдат достигнати максимално изискванията, наложени от пазара. Европлаг обръща внимание на клиента толкова, колкото на всеки един отделен детайл от производството. Гарантиран непрекъснат сервиз и по този начин осигурява своя непрекъснат просперитет на пазара. Традиция, опит, проучване и технология. Тези 4 основни неща, обединени заедно в непрекъснат диалог, поставят основите, върху които се е затвърдила марката Европлаг, и до ден днешен продължават да работят заедно, за да осигурят едно също толкова блестящо бъдеще.